Неделя, 22 часа. Легендата за Зоро Панова. Болки в гърба и кръста, изтръпване и мръвучкания на краката и ръцете. Причината за тях често се крие в увреждане на периферната нервна система. Атакува и причината с Оремил Форте Макс. Максимална грижа за периферната нервна система. Цели 9 активни съставки, само в една капсула дневно. С още повече уредин и цитидин. Косио се чуди. Как продължаваше оная песен, в която тиде си лятото? Спокойно, Косио, ще се сетиш. А сега тичите с малкия Сашко към Икея, за да изберете домашен офис за теб и бюро за него. Обещал си му и състезание по сглобяване. Знаеш, лесно е, като детска игра. Идва есента. Така беше наистина. Затова, сега при покупка на избрани мебели за ученика и офиса получаваш 15% от стойността на покупката си като ваучер за следващо пазаруване. Икея. Наслаждавай се на всеки ден без алергии. Claritin облегчава симптомите, предизвикани от стотици алергени. Живей пълноценно с Claritin всеки ден. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни деца на 6 години с телесно тегло на 30 кг, съдържа лоратадин. Преди употреба почетете листовката. От Bayer. Алекс, знаеш ли, че котките имат по-добър слух от кучетата? А че носът ти е мокър, за да можеш да усещаш света около себе си по-добре? Знам, защото проверих в Dachshund Case BG. Хайде сега да намериш луканката, че я търси от снощи. Вземи Оремил Форте Макс при проблеми с гърба и кръста и изтръпнали крайници. Серията Оремил е номер едно по продажби в България. Ако имате упорити засъхнали петна, ще ги изберете ли в студена вода? Новият Ariel Pods Extra Clean Power постига изумителни резултати на по-ниска температура, премахвайки мазните замърсявания, даже когато са престояли 7 дни. Ariel Pods е създаден да почиства студена вода, спестявайки до 60% енергия. Новият Ariel Pods Extra Clean Power за безупречно изпиране дори на 30 градуса. Винаги дръж далеч от деца. С оптичния интернет от А1 отключваш много нови възможности. Вече целият свят е твоето игрище. Покажи какво можеш. С интерактивната телевизия от А1 откриваш нови светове. Ние създаваме технологии за теб, а ти събираш семейството заедно. Избери телевизия и интернет на промо цена за 15,50 на месец за първите 6 месеца. Само поискай А1. Защо не спиш? Стрес, притеснение. Каквато и да е причината за безсънието, има бързо решение. Новите сладки сънища Директ. Сашета за директен прием без вода. За по-бързо освояване на мелатонина. С добавени екстракти от глок и маточина. За успокояване на претоварената нервна система и за спокоен сън през цялата нощ. Страхотен вкус. Без сахар. Без привикване. Стига без съние. Сладки сънища Директ. Заспи бързо и се наспи. Братя, сезон 5. Понеделник, 22:30. Понова. Тази вечер, черешката на тортата. Ще готвим на български, но ще четем на полски. Ще чакайте само да си проверя. Лъвеварци се два лише лаурове, пострижеля кулики английски раз, лъжечка, мала соли, по години готовани, майко мила. Ще се черпим с мярка. Аз мисля, че сме се оправили от решението, че това е водката на Самарата. И ще претем планове без мярка. Аз ще дам най-ниската оценка. От трите вечери, това за мен в момента е шедьовър. Томас Магнум. Сушито, което изядохте, бе приготвено с отрова. Остават ви 8 часа живот. Синът ми с нощи бе отвлечен. Бих желал вие да го намерите. Без свидетели и записи няма и следи. Следи винаги има, ако знаеш къде да ги търсиш. Магнум. Нов сезон. Тази вечер в 21. Понова. Ако един умен мъж, викайте ми Бог, в сравнение с учителите ви съм Бог, не си намери жена, ако усетя друго освен белезниците, то той ще се предаде на науката. Айнщайн. Айнщайн. Държа да ви кажа, че не смесвам работата с личния си живот, т.е. ако спя с вас, ефектът върху оценката е нулев. От понеделник до петък. Опасните тайни за партньора се научават след сватба. 23:30. Премиера Понова. Това е Гери. Тя е автомонтьорка. И не е вярно, че жените са лоши автомонтьори. Това е Дончо. Той е готвач и прави страхотно шкембе. Това е Жень. Тя е секретарка.
а в офиса й казват царицата на Ексела. И всичките мечтаят за голямото шоу. Сега е моментът. Звездите в нас от 11 септември, неделя, 20 часа по Нова.